Коста хора, съм Макси и днес ще играем... И днес ще играем Cookie Clickers. Това е една игра, която няма абсолютно никакво въртване. Да се кажа. Значи, целта е да събираме кукита. Просто бисквитка на български. Събираме бисквитки. Ето сега, събирам малко бисквитки. И тук има, вместо да цъкате много пъти, купете си ето този кликър. И имате един клик. Имате един кликър, ето само, ето да се вижда. И той клика вместо вас, един път. Уи. И купувате. Ще станете. И вече бисквитите валят от небето. И с моя помощ. Бабите се отключват. Грандма. Така хора. И тук има бабичка. Да се купя една бабичка. И ето ни е нашата бабичка, която прави бисквитки. И си купим кликари. Така да се развия малко. За купя много кликърчета. Тук има апгрейди. Си купя един кликър. Спорта! Хора, пълно с кликари. За бабички, кликари и така. Спрям пауза за малко и ще ви покажа нещо друго. И ето ми го другото, моята сейвка. Сейвка виталката е. Или моето цялото на клика. Само да го покажа днес. Тук само сири. И да продължим с моя клип. Значи тук ще съберем бабички. Да правят бисквитки. И после има такова. Сега ще видите. Скупим кликари и готово. И сега вадим 2,8 на секунда. Сейфваме го. Нали бета е. Аз игра бета. Защото нямаш как да направя от начало. Вече игра бета. Направя 300 поне. Стъкане. Кликар се. Вече тази игра няма никакви, абсолютно никакви музика. И може да... И чувате само тази музика, която съм сложил. Не мисля, че се за целият клип тази музика ще бъде. И ще ви покажа до мината. Мисля да приключвам, защото има много време докато се на мината. Мисля да ви покажа до 1300 да стигне. Да скупя едно такова и ти ще апарица може. Защото ме мързи на цикането и става много тъп клипа. Аз затова ще сложа някаква музика, защото съм сложил не ще сложа. Но няма да е за целия клип тази музика. Мисля да направя 1000 и да свършвам. 1300 и да свършвам. Хора. Fuck you. Хора, почваме. Какъв е цялата игра? Cookie Clickers, така. Cookie Clickers. Или оставя кликарите. Ти колко е? 100 ари. От какво се взима и да взимам по 2 вече, взимам по 2. Да, взимам по 2. Тук с кликарите, колко кликърчета.
Чакайте. Ти колко струва? 500, не, няма да скоро. Да го купя. И кликър ще купя. Гледам, че клипът ще е много кратък, само ревю. Нека да го хареса. Не мисля да никой ще му хареса. Мисля да направя 3 епизода само. И една бабичка. Аре, свърши толкова според. Бабички. Мускупа такова. Опа, направи голяма грешка, хора. Тая. Или валя още. По-бързо валя куките. Вижте, валят куките от небето. Хиляда, брат. Хора, купувам се една фабрика, на ферма. И това беше от мен. Дано играта да ви хареса. Добре. И това беше от мен. Чао!